в новото видео играем Fortnite. Евента е тук. Айде бе! Не знам, че това е на видео. Мина евента от много отдавна, ама да. Така че, сега ще имаме на евента, няма какво да се обяснявам. Веднага трябва да започваме. Аре. Картинка! Чакай, какво? Какво? Да ми безплатен скин! Абе, ти си на какво? Не. Никой би смък. На мене бе! Да, безплатен скин! Каляне! О, мага! Георги! Играта каза, че това не е трябвало да се случи. Дали са да ги без да искат. Георги! Кухнята, ножа, вената. Мага. Хора, най-накрая се намерихме в играта. Тук Рами нещо не му ставаше. Ама най-накрая му стана. Ма ти да снимаш ли? Аз снимах през цялото време, просто ще го кътна това кралко. Добре, че хора. Ето. Да се абонирате и да лайкнете видеото. Да, чакайте, че аз толкова бях развълнувал хора за евента, че чак не казах нищо. Можете да играем с Рами, Нико, трябвахме да играем с Георги, ама ни е много тъжно, защото на този момент е в разговора, май даже ни чува. Ела придам тук, ела придам тук. Да е апдейт. Така че няма... тук ще стане. Един го уби с кирка. И да, хора, играем с Нико и Рами. Евента остават 11 минути. Можете да се абонирате, да лайквате, да се абонирате за Рами и Нико. И да. Кълне, нали, под рифт, под това как се казваше? Не. Да ме последвате в TikTok и Instagram. А мене и Рамзи. Казах ли? Казах вече. Ама там при където има това как се казваше, бе, не рифта, как беше? Кое бе? Това там при Кевин купчето. Лутлейк ли? Острова на... Да, има го само това, как беше това под... Да, острова го няма. Острова го няма, да. Да. Само Zero Point е там. То със сигурност Зero с Zero Point май ще се случи. Нещо с Zero Point ще се случи. Аз доколкото помня, в предишния чаптър гледах някой там видео как ето метеорит. Някак се насочва към Zero Point и метеорита някак влиза в Zero Point и всичко се разпръсква. Да, ама няма да е така. И ние може би с ръцата... Май, доколкото знам, май на тази черна дупка отново ще има. Кой е черна дупка? Има ще на евента една черна дупка. Май това ще има. То сега какво ще стане след минути? Аз съм при таймера. Каляне, ела при мене. Нещо ще стане, откъде да знаем това. Каляне, ела при мене. Що? Виж, това като и двете станат на... Чакай, това нали го гледахме на игрището в Prison Park? Да, после го имаше някъде другаде и сега е тука. Да. Това май когато голямата стрелка стане дома... голямата стрелка отиде там, където е малката, май тогава ще се случи нещо. Виж, отдолу ракетата е бяла, май цялата ще стане бяла. Знам, ракетата ще стане бяла, то цяло цветяват тези машини и ще излетиме май. Ма къде сте, бе? Абе, що макса материала е 30, бе. Не знам, аз в момента имам 10. И аз? Дойдих си да говоря. Ние можем да се убиваме, затова трябва да внимаваме. Можем да убиваме други хора.
Не може. Не може. Ако можеш да сеш целия сървър да си изтърпел. Ето, можем да го сплитаме. Ето, на този сплит на другия. Умрял този вече. Кой трябва тук, бе? Айде да обградим цялото такова. Не знаеш, Целия... Мада, и ти ли вярваш в това? Не знаеш, че нищо не се случва. Не, просто да го обградим за така кеф. То метеорит, имам чувството, че се приближава още по-близо и още по-близо. Не, стои се. Те там Май, си тук правят ще парти. Аре, 7 минути. Скоро още 7 минути и ще се кефиме на кучета. Играй, yes! Играе. Каляна, това много присветка, бе. Не мога да кача. Рами, чакай, как? Рами, имам бил, ще ти помогна, ела, Рами, ела. Че имам материал. Добре. Не, случи ми се това. Момчета, присветка 58 секунди. Аре, Случи се това. качвай се, качвай се. Маха. Мерси, ти си моят спасител. Опа. Добре, мале! Мала, с колко време не съм бил на евент? Падни, бе. От колко време не е имало евент? Аз съм бил на частички. Ето! Тръгна! Джойстика ми трепери и ми крашна ми играта. И на мен ми крашна играта. Да. Крашна ми играта. И джойстика ми трепери. И на мене. L2, ето! 10, 9, Ама 8, ето! 7, 6, 8, Но ти сте L2, нищо не става. 3, 2, 1. 3, Опа. Можете с L2 да фокуснете камерата. Натиснете, задържете L2. Да, видях. Чао! Чао. Да би А не, няма да видим вътре. чо ракетка. не. Има нещо! Какво се случва? О, не! Добре. Какво се случи? Ракетата излетя. А нас? Чао, ракета. О, не. Кевин? Какво? Ракета? Нещо пада. Тук гръмна нещо. Я, какво се случва? Какво се случва, бе? Какво е това? Защо Това е- навсякъде идват ракети? Защо? Знам го това. Това е моето любимо. Не казвай, Рами. Мадене. Чао! Не бе, не казвай. Нищо не. Добре, няма да знам.
Мале. Чао, метеорите. Казах си чао, метеориче и сега ще отиде при това, как се казваше? А? Метеорита? Той ме разруши Да не кажа. Мале! Ама как се казваше това? Където... В ултилейта. Каляне, как се казваше? Да, в Zero Point! Да, Каляне, аз ти казах, това ще е същото като в чаптър 1. Ето, казах ти, летиме така и сега ето го метеорита и се такова в Zero Point. Трябва да натискаме Хикс! Спомете да защитим Zero Point-а! Спомете! Ето, знаеш си, като същото е. Zero Point беше ми любимо човече. Но сега отиваме в Zero Point. Айде, черната дупка! Не! Ай! Здрасти, Иван! Не! Света няма. Здрасти, черна дупка! Не те харесва. И така ще гледаме тази точка по средата около 1 час или 2 години. Аз мога да си капвам картофи. Това ли беше целият евент? Екранът ми стана черен и умря. Мале! Дюшка ми трепе. Ей! Какво стана? Това не го помня. Не, това е много добро. Спогаш! Не! Абе, ние сме един човек, бе. В момента? Да. Безплатно 1500 V-Bucks. Какво? Брат ми каза, че ако сме в ивента, безплатни 1200 V-Bucks. Сега ще видим. Моля? О, Лего, ламата! Лего! Това е истина ли? Опа! Истина ли е 1200 V-Bucks? Мале! Руби! Какво правиш, бе, Руби? Опа, Раби! Здрасти! Здравейте! О! Ние станахме Лего! Ние сме Лего! Баси, ние станахме Лего. Сега ще играме една игра Лего ли? Да? Омага! Баси, аз съм отиграла като Лего, човек. А ние сме Лего! Не мога. Там където... Не, аз не ходя, виж. То ми ходи. Ние сме Лего! Не, Не, спре не, че няма да даде нищо, да даде. то при малко спре малко. Вярно, сега да не спре. Мале! Здрасти, нов свят! Мале, не ми казвай, че новия свят ще е Лего. А не, това си е нормалния свят. Мале! Вижте колко е як новия свят! Мале, вижте колко е як новия свят! Бойка. Новия свят е уникален! Ето слагаме го. Ето махме го. Рами? Какво? Да, много се пади. Скупа. Брати, нали сте базика за 1200 V-Bucks? Добре. Какво викаш, Нико? Дали се базика, брат? Опа, ето, пак сме! Внимай, не се базика. Ама Това е тази риба с нас, бе. бе? Аз се превърна. Rocket League! Добре. Да, Rocket League количка имаше. Омага! Рейса! Георги, ще не си включиш микрофона? Опа! Ние сме на Rocket League колички. Георги! Айде! Rocket League колички. Аз съм най-хубавото. Аз съм в класика. И аз в свинята. Аз съм свинята. Нищо, нищо карам.
Ой, бе, ще караме сега. А, Май. А не, не просто... Нико ще бутам до смърт. Не можеш. Дрифт? О, дрифнах. Дрифнах. Аз идвам при тебе. Hello, my friend. Не, това не се това е някаква друга. Ай, убих един човек. Аз вече убих един. Аз убих някакъв. О, съм на тавана. И аз Да сляза. Турбо. О, имам турбо. карам с 1000 км в час. Аз бях първи. Мале, новия свят Сега е какъв ще е другия? Новия свят е уникално як. Аз са някакви микрофони. Са някакви тъмни. Това е на MMN, май. Или там как се наричаше. Да, май сега ще сме... Ама каква е тази срива, бе? Не знам, някакъв водач. Виж го Никол как прави и така с главата. Да. И Калян. Да. И рибата и аз. И ти... Нещо сме Опа, о, да. неадекватно. Сега Ето го, това казах е ви. концерта на Еминем. Какво се случва? Ай, къв си ти, бе? Но не спирам така понякога. Къв си ти, бе? Тос! Безплатен скин. Направо направихме пред мисълта. Тя дай да видим другия свят. Много ме кефа тези светове. Това е музикалният свят. Май, Да. това беше музикалният свят. Ето го всички светове. Всички зелени. Опа, Как гледам. Хайде! И в кой свят да влязам? Ще седим 2 минути. Ще седим така 4 минути. Много е як този евент, кала, много ме кефи. Ама, виж, всички светове, ето го, Battle Royale, там
беше и на рейса, Лего света, музикалния свят. Много яки преживявания. Така Fortnite е много як. И да си слаб. Хора, ако Окей, и готин. на вас ви харесва, пишете долу в коментарите. И да си Така ще това трябва да по-готин. чакаме. Така ще трябва да чакаме 3 минути. До после. Ама брата на Рами излуга за V-Bucks. Да не било сигурно. Аре хора, 5, 4, 3, 2, 1. Сега да видя какво ще се случи. Екзит. Вау, игра! Благодаря ти! Накараме да чакам 4 минути, за да ми изписне трябва бутон Exit. Какво се случва с скрина ми? Защо отстрани има черно и вътрешната страна е бяла? Кой не мога да играем в момента. Chapter 5. Каляна, ти си лидер. Successfully walked out. Релонча ми. Не можем да играем. Ами хора, знам, че това беше почти не беше дълъг епизод. Беше доста кратичък. Но поне беше забавен. Абонирайте се, лайквайте, абонирайте се също така и за Рами и Нико. Можете да ме пишете в TikTok и Instagram. А от мен, чао!